Във втората част на темите ще говорим за ремонти. Почти всички големи градове в страната в момента са разкопани, а строителните дейности трябва да приключат до месец и половина, до края на ноември. В предаването гостува кметът на община Стара Загора, господин Живко Тодоров. Той ще разясни как вървят мащабните проекти, които в момента се реализират с европейски програми, спазват ли се договорените срокове, изпълнява ли се заложеното качество. Ще има ли промяна в размера на местните данъци и такси през следващата година и какво ще бъде свършено през 2019 година? За отговор на тези въпроси сега ви предлагам разговора на кореспондента на телевизия Европа в Стара Загора, Ванета Асенова, с кмета на града Живко Тодоров. Господин Тодоров, изтича третата година от втория ви мандат. Какво беше направено през тези 7 години в полза на хората в общината? Как се промениха града, малките населени места? Доста беше направено и мисля, че и хората го усетиха, ако говорим за последните 7 години. Промени се коренно облика на града и смятам и качеството на живот се повиши в Стара Загора. Да, в момента хората не могат да го усетят заради ремонтите, които текат. Защото Аязмото, центъра, няколко улици, моста е разкопан и това изисква време да бъде направено. Но след края на тези ремонти, след като видят хората какво е направено вече, ще усетят съвсем различно качество на живот в Стара Загора. Говорим за градски транспорт, който виждате, че беше обновен изцяло. Сега ще се направят и видеонаблюдение, интелигентни светофари, които да контролират трафика. Също така автоматична система за таксуване вътре в новите превозни средства, които купихме. Автобуси, тролеи, спирките, виждате, че има телематика, оборудване, вижда се кога идва следващото превозно средство. Направиха се нови спирки. Така че в сферата на транспорта имаме изцяло подобрение на всичко. По отношение на инфраструктурата също се направи много, по отношение на ВИК, по отношение на улици, тротуари, междублокови пространства, които и към момента се ремонтират. Само тази година сме възложили над 1 милион междублокови пространства, които да бъдат направени. Правят се много улици, като преди това се подменя водоснабдяването, канализацията. В момента имаме проект за Самара 1, който е спечелен. Там да се оправи ВИК мрежата, след което да се асфалтират улиците. Там няма канализация по една голяма част от улиците в квартала. Така че работи се на много широк фронт и наистина е трудно в едно интервю да бъдат изброени всички проекти, пък и тези, които са станали за последните 7 години, са страшно много. Депо за отпадъци, канализация, новия парк, пешеходната зона сега, моста, продължението на новия парк предстои да се случи, летния театър предстои, синдикалния дом, залата, античният форум беше реновиран, централният пазар беше реновиран. Сега предстои руският пазар да бъде реновиран също. Следващата година смятам, че ще можем да го направим. Направи се толкова за квартала АПК, беше обновена инфраструктурата. В Колюганчев бяха направени нови улици, беше довършена канализацията. В Зора бяха преасфалтирани улици. В Самара 3 беше изцяло реновиран квартала. В Три чешура север бяха направени улици и тротуари, беше подменена на канализацията и водоснабдяването. В момента се правят много междублокови пространства по кварталите. Въобще така трудно ми е наистина да изброя всичко. В квартал Работи Железник. Се последователно, поетапно, разбира се, защото няма как в един бюджет или виждате какво става, когато се работи наведнъж. Но оперативните програми са такива, те изискват да се работи веднага, да се работи така бързо и да можем, защото ние се състезаваме с останалите общини все пак за допълнителния ресурс. И ето днес стана ясно, че ние сме изпълнили етапната си цел и вече може да кандидатстваме за летния театър и за станционната градина, което за нас е много важно, да бъдат направени и те. Предстоят много неща, градът ще продължи да се развива в положителна посока, да се подобрява инфраструктурата. Индустриалната зона в момента се работи много активно по изграждането на инфраструктурата. Сега като се приеме ПУП-а, след това ще бъде изградена инфраструктурата. И буквално вече ние имаме готови инвеститори, които могат да влизат там.
Има вече заявен реален инвеститорски интерес. Да, от всички терени, които сме подготвили, само за 2-3 няма интерес все още. Имайте предвид, че това са над 10 инвеститора, които са готови веднага да влязат. Може ли да споменем в какви сфери са на икономиката? Различни в логистика, в производство, в IT сектора, така че широка палитра. Няма да бъдат допуснати инвеститори, които чрез производството си могат да замърсят околната среда. Абсолютно това няма как да се случи. Все пак вътре в зоната влезнаха и представители на бизнеса, влезнаха представители на Общинския съвет, на РИР, Стара Загора, и те мислят също доброто на града. Така че не вярвам подобно нещо да се случи, напротив. Ще бъде само положителен ефект от тази индустриална зона. За чуждестранни компании ли говорим? И за български, и за чуждестранни, което ме радва много, защото българските компании също желаят да инвестират и го правят много активно. Какви евентуално срокове може да бъде изградена? Тя в момента вече се изгражда. Приема се ПУП-а, прави се инфраструктурата в последствие, така че 6-7 месеца и ще имаме абсолютна готовност за всичко. Какво е състоянието на образователната инфраструктура? Много проекти бяха реализирани в детски градини, училища. И в момента се реализират. Ремонтирахме Ромей Ролан, все още има довършителни работи. Ветеринарната гимназия, Железник в момента се ремонтира, Иван Вазов започва, Девето основно. Много детски градини, Втора градина. Също така 58-ма се ремонтира в Железник. Знаете, че там се прави и разширение, така че много неща са направени и много предстои да бъдат направени по оперативните програми и с бюджета на общината. Така че аз съм оптимист за това, което се случва в образованието в града ни. Децата ще имат по-добри условия на учебна дейност и смятам, че и родителите ще бъдат доволни, защото реално им се предоставя много по-добра база за обучение. Община Стара Загора инвестира много и в областта на спорта. Така е. И тази година не пропускаме. Закритата писта, знаете, че сме отпуснали пари на клуба. Трябва да се ремонтира. Отделно продължаваме с новия парк. В продължението ще има отново много спортни обекти. И очакваме после вече да строим голяма многофункционална зала, за която премиера ни е дал уверение, че следващата година може да стартираме с един такъв проект. И със самото разширение на парка. Точно така. По отношение на културните институти? Културните институти. Тази година Литературна Стара Загора ще бъде довършена. Къщата на Николай Лилиев, която знаете, че от години е в лошо състояние, ще се ремонтира по красива България. Така че там продължаваме инвестициите в това Стара Загора да си бъде духовен и културен център. Какъвто си е бил винаги. Тъй като споменахме за мащабните ремонти, които в момента, тъй като в Стара Загора, може би нашите зрители чуват атмосферата отвън. Неколкократно сте казвали, че срока за изпълнение на един проект не означава календарни дни. Ако е 9 месеца от 1 януари до 30 септември, защото строителните дейности са свързани с... Метеорологичните условия също трябва да позволяват това. Не може зимата да се прави ремонт и всеки го разбира това. Декември месец, януари, февруари, когато има сняг, не може да се правят бетонови работи, затова работата се спира с акт 10 и се продължава с акт 2. В този смисъл, има ли забавяне на сроковете? Не, няма забавяне на сроковете. Площада се движи заедно с главната улица по сроковете. До края на годината трябва да бъдат готови. Ако вече до края на годината не са готови, тогава ще има закъснение, ние ще го отразим и ще санкционираме. А Язмото също е до края на ноември е срока. Надявам се, че ще го спазят. Ако не го спазят, ще бъдат санкционирани. Моста, срока е февруари, но изпълнителя каза декември, ще дадем краен срок и ще направим така, че старозагорци да могат по-рано да, всъщност, да използват това съоръжение. Така че няма случай, в който да не сме санкционирали изпълнител, ако е имал закъснение. Ще ми се да коментираме един друг казус с моста, тъй като той като че ли неговия ремонт доведе до най-много критики от страна на хората, че по едно и също време толкова много проекти се реализира. Да. Доколкото съм запозната, този мост като конструкция бил компрометиран, така ли? Като конструкция не беше в добро състояние моста и той трябваше да бъде ремонтиран рано или късно. Дали сега планово или поспешно след 2 години, мисля, че е по-добре планово да се направи,
и с европейски проект да се реши този въпрос, отколкото после да търсим как да събираме пари в бюджета и да и по спешност да го решаваме. Така че за мен няма драма. Драмата е в това, че има неудобства за хората и те до някъде са така отекчени от това, че им се създава неудобство. Но след като бъде изграден, ползите са? Ползите са големи. Първо за трафика, който ще се облекчи. Ще направим още една лента по Патриархи в Тими надясно към Христо Ботев, за да отклони трафика. Изграждат се две кръгови долу на подходите на моста, които ще помогнат на включващите се в движението да много по-лесно да се случва това. И ще бъде моста с 4 ленти, с велоалея, с пешеходна зона, така че до момента нямаше, знаете, зона за пешеходци, символична беше просто, а пък камо ли велоалея. Тоест сега ще може да се преминава по-спокойно от страна на пешеходците. Да, и хората ще го видят. Качествено ли се изпълняват проектите в момента, които сте като Стара Загора, защото има критики в тази посока? Така е, има критики, но контролът е доста сериозен. Аз самия лично дори инспектирам обектите и има така елементи, от които не съм доволен. И ще цитирам конкретно. Площада, който е пред общината, имаше хлопащи плочи. Предписано е към изпълнителя всички тези плочи да бъдат поставени наново, да бъдат направени с лепило, така че и след 50 години, ако правят ремонт, да могат трудно да ги отстранят. Така че по отношение на центъра всичко ще бъде изпълнено както трябва. Изпълнителя е поел ангажимент и ще отстрани за собствена сметка всички недостатъци, които ние сме видели по обекта. Що се отнася до аязмото, вече дори некачествено изпълнена според нас работа се коригира. Горе на игрищата, които са за бадминтон, аз се качих и видях лично локвите, които се образуваха по асфалта, там където трябва да играят хората. И звъннах на изпълнителя и му казах, че това нещо няма да се приеме и че искаме тотално наново преасфалтиране на целия този участък. В момента, вчера ми изпратиха снимка, че са фрезовали всичко и правят наново, за да могат да хванат наклоните, да няма получаване на локви, да няма проблеми. Същото е и с мост. Там, ако констатираме дори и най-малко некачествена работа, изпълнителя ще трябва за собствена сметка да отстрани всичко. Така че общината има интерес от контрола на гражданите, ние се съобразяваме с него и допълнително от себе си влагаме още усилия, за да може да подобрим работата на строителите. Други въпроса, че като цяло в България е вече сериозен проблема с качествената работна ръка. И това създава проблеми на самите изпълнители и те го признават и казват: да, съгласни сме с вас, с вашите констатации, за съжаление трудно се намират качествени работници, които да го направят отведнъж и повече да не се налага тяхната намеса. Напротив, получава се обратното, работят и после трябва да си поправят онова, което са работили, за съжаление. Това го казвам не като оправдание, а го казвам като констатация за това 27-8 години по-късно, че сме се докарали до там в България да няма качествени работници, защото дълги години заплащането беше ниско и просто голяма част от тях или избягаха навън, или вече младите хора нямат интерес да се обучават и да практикуват тази професия. Така че строителите ще бъдат принудени да дават високи заплати за бъдеще, да залагат на качеството и да привличат и повече млади хора, които да влизат в този бранш и да усвояват занаят. През ноември ще отчетете третата година от своя мандат. На какво ще акцентирате? На изпълнение на предизборните обещания. Винаги съм казвал, когато хората дават оценка на нещо, тя не трябва да е лична оценка за кмета, дали ми харесва като визия или пък дали е така достатъчно харизматичен или пък нещо друго. Той трябва да излезе и да посочи. Обещах ви при 4 години, че ще се случат следните неща, от тях съм направил това. Тогава лъсва всичко, което се е случвало през мандата. Ако не са изпълнени обещанията, какво да говорим повече? Така че аз се съсредоточавам наистина върху това, да си изпълня обещанията и хората да разберат, че един кмет, когато си държи на думата, това означава,
че те имат сериозен човек, на когото да разчитат. Друг въпрос, който вълнува хората, е местните данъци и такси и техния размер. Те остават на същото ниво, предстои да се направи гласуване в Общинския съвет, но ние данъци няма да увеличаваме и тази година. От 2012 година до сега данъците са едни и същи в града. И са сред най-низките сред големите градове в България. Може да ги провери. Такса смет, данък сгради, данъка върху МПС-тата. Така че... По отношение на събираемостта? Събираемостта е добра, екипа работи добре и който не си плаща данъците, бива санкциониран. И така трябва да бъде. Какво е финансовото състояние на община Стара Загора? Финансовото състояние е добро сравнително. Имам предвид сравнително, посрещаме си основните нужди, винаги има нужда от повече ремонти, от повече инвестиции, но на фона на бедността, която е в държавата и на финансовото състояние на хората, смятам, че и на общината е сравнително добре. Предстои гласуване в Народното събрание на измененията на Закона за местното самоуправление и местната администрация. В тези изменения е включен и текст за създаване на общинска полиция. Това беше предложение инициирано от вас в края на 2017 година. Какви ще бъдат ползите за община Стара Загора конкретно? Ползите ще бъдат в това, че ще има по-голям контрол, който ще зависи изцяло и само от общината. Няма да зависим от други органи, като МВР, като общинска полиция, която е в момента наемна полиция на практика, и няма да плащаме толкова много пари за един полицай. Ако това се случи. Надявам се, че парламента ще го приеме. Аз вече бях в парламента, веднъж на изслушване, казахме си мотивите, доводите, вярвам, че хората ще ги приемат, които са там и които са разумни. Ще бъде увеличена и бройката на полицейските служби. Разбира се. Предстои 5 октомври, празника на Стара Загора. Как ще бъде отбелязан той? Ще има концерт на античния форум, който ще и поредица от мероприятия. То не е само концерта, футболни турнири, спортни празници, културни събития, въобще всякаква палитра, така да се каже, широка. И аз се надявам, че въпреки ремонтите, хората ще отбележат подобаващо празника на града. Но така, следващата година съм оптимист, че ще можем в един наистина обновен град да си посрещнем празника. И това за мен е най-важното. Не днес да живеем, както се казва, за деня, а този град да си има перспектива, бъдеще и да се вижда от правната точка на къде отиваме. Аз мисля, че Стара Загора отива към едно добро развитие. Трябва ни работа, перспектива и усмихнати хора. Каква ще пожелаете на старозагорци и на гостите на града по случай празника? Да се живи и здрави. Най-важното. Живот и здраве, като има, всичко останало се подрежда. Кметът на Стара Загора, господин Живко Тодоров, беше гост в предаването Темите.